Този поздрав идва от хубавена майка с голямо сърце. И за нейните двама сина Божес и Ивайло, и за нейния съпруг Краичо, Ентела. Това не са просто думи. Това е история за обич, жертви и истинска семейство. Хубавена през огън е минала сама, за да изправи децата си в този свят. С много труд, с вяра и борба ги е пазила от всяка болка и удар. Боже се, нейното черно око, дете любимо, нейната гордост, нейното име. От малък го е гледала с обич голяма, за него е давала и душа и сила. За Божи дари Ивайло живее тя, в тях са събрани мечтите и до края. Каквото и да стане, каквото и да дойде, майка им до тях завинаги ще бъде. Не иска богатство, не иска пари, не иска дворци и златни мечти. Иска само уважение и обич от сърце, защото това е най-ценното за нея днес. О, мама, лей, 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 лея, лей, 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 лей. О, мама, лей, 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 лея, лей, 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 лей. До нея е Крайчо Ентела, мъж до рамо, заедно градят семейство здраво. Минали са през много, но не са се пречупили, защото истинските хора никога не се отказват. Щом чуе гласа на децата си по телефона, цялата й душа от радост засиява. Това е нейното щастие, нейният свят, най-голямото богатство на тази земя. Божи дар Ивайло, пазете тази жена, защото такава майка се дава веднъж в света. Хубав е да живее за вас и диша за вас, а майчината и любов ще остане завинаги между вас.